Поста хора, аз съм Джейки и иска правим клипче в един сервер. Забравихме името, ще скачаме малко на Skywars, ще бим. И така, да се изберем кит, този мап не съм го играл. Ще изберем първо това и накрая това. Аз съм първия, не знам дали ще джойнват скоро. Добре. О, сервер е с рестартинг. Добре, това да изчакаме сега. Да, тук рестартни се сервера. Сега да изчакаме малко време. И да, хора, сега да обясня малко за клиповете ми. В тази комания може би вече няма да има никакви клипове, защото не знам оня разправил ли го е, смисъл не знам и да. Сега някой писа по Skype. Така. Я първам ще залегне в Skywars. Айде в описанието естествено. Добре, аре джамбваме. Vote for Jump Boost и това нещо. Така. Придам 8 човека сме, добре да почнем. Оня мапта не го бях играл, ама ако че го имам. Така, просто сервера има вод за оп айтеми или за нормал айтеми. Почти всички вотват за оп айтеми. Оп, добре. Искам това имам Jump Boost, добре. Сега се чуя да много бутнат. Така... Пич! Ево така е. Да бе. Махай се тук. Фак. Омага, 1,5, бегай. О, фак. Мале хора, умираме. Лечи се. Голданки, плиз. Но всичко ще да направи така. Трима сме, ама не знам всички други къде са. Да. Това ще успеем да го килнем, като сме няма проблем. Оставайте, рискуваме. Да. Първа смисъл, но съм зле. Добре, да спочваме нова игра. Айде да почваме нова игра. Аз имам 186 коинс. Абе, имам си айтеми. В смисъл, не айтеми, ми такова. Кажи бъде, забравя го. Да, имаме доста уинови коинс имаме, килови имаме доста, към 50 май имаме. Явно ще играем само двама. Аз и още някакъв пич. Така, това ми трябва. Това също това. Той този пич сега отива направо да го кине. Jump Boost имаме. Вей хора! Омага, килнал съм го докато е бил във въздуха или какво? Не знам. Така... Ахо. Прас. Оцелях го бе! Гледай бе! Фак. О, I'm the pro.
Възикам се. Ето да са да. Те са 58 точки имаме. Да започваме към другата игра. 20 уина, 95 кила и 190 точки и да. God Jump Open Chest. Най-много още видя игри да изиграя и качвам клипа. В смисъл, защото става дълъг и да. Този сервер е много як, съм с Skyward, съм много макейф. Айде си изберем кит портал. Ниска книга. Ретърното спавне. 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Start the game. Така, може би се чули брат ми. Как се кашля, съм се той още спи. Съжалявам, но нямаше какво да направя. О, бахте, точно съм хора. I'm the best. Опс, така. Той. Що ми се чувам някой да идва. Сам нарочно го взимам лука да не го вземе някой друг, защото ще не мазал. Така, бъба. Fuck you. Само оцели, нуп. Чакай, че този звук да взема. Дай ма да гащи. Така тебето няма. Иллюминиран си иллюминат. Fuck you. What the fuck? The best looker ever. О! Във въздуха. То пак ли оцеля, бе? А да бягаш от тука. Ага, хакерчи. Фак! Това да играеш хора с хак. Твой хак. Има защита сервера, бе. Имал той. Fuck you. Така, единият не е хакер, но трябва да го оцеля по някакъв начин. Умрете! А, така. Нервя са! Гледайте хора, 2 в 1 са и пак не може да ме убият. Фак. Маха се. Охо, поеми си. Ха-ха-ха, поеми си. Фак. Не знам хора, бъгнах се яко. Еми, какво бе кажа хора, 2 в 1 бяха и да. И сега какво ще правите? Събий си, нали? Но бари. Бягай, че тук е. Теория още 2 игри ще изиграем. Май, така беше. Ама този мап много не искам да го играя. И съм само един. И да, затова не исках. Ако сме двама хубаво, ама... Значи, не.
плутали, че нямаме God Jump. Да топи живота, както аз вотнах. Моля, не влизайте, моля, влизайте. И почнахме. The best. Това. Тук трябва да си чипиш дървото, за да го отидеш до средата. В смисъл, то ето е там има чест. Така искам тези неща да ги премахна. Така. Би трябвало да го скоча и да, скочих го. Thank you е, много хубави айтеми ми даде. Си the best. Браво. Ето го. Трябва да не могваме да не оцели с топка. Или нещо такова. Така, паднахме долу. Ами, какво да ви кажа, хора? Чувствате се нуб. И да, последния край ми свършим с клипчето. Уоу, това бък ли беше? И да, пак съм си само един човек, не, двама сме вече, смисъл, двама плюс трима. Много хора сме вече, 5 човека, още двама човека и почваме играта. Аз викам да ни джойнват. Не нормал джумп, моля ви, не нормал джумп, моля ви, не нормал джумп. Не нормал джумп, не. О, в последната секунда. О, ес. Не знам, велик хора. Така, ако ми трябва каска. Здесь неща не трябва. Така да се намести инвентара. О, да без това вече, какво ги правя. Няма си не представа, хора. Стъкнах. Ого, поеми си. Уау. О. Ако ни беше тая лукерска перла, дето се той умря. Не, няма да стане така. Не. Пич, че не се движиш и мислиш, че няма да оцели. Плюс това монета на вара. Знаеш ли кое сега ще го ръшнем? И сега бам с лъка. Бам с лъка. О, фак. Беги от тук. Чиба. Кой ще умра? Бай, хора, трябва да отбирам айтеми. Бай, не е долу. Не тук съм. Три човека сме. Бегай, бе! Да. Знаеш го, виждам тут къде ще излезнеш, нали знаеш? Фак. Откъде види тази страна? Fucking noob.
Fuck you. Oh my god. Еми, окей хора, това ще е от клипа. Ога, виж стримата. О, the best. О my god. Добре. Окей хора, това мисля да е от клипчето. Надявам се да ви е харесало. В смисъл, ще снимам още на Skywars и да. Благодаря, че гледахте, абонирайте, харесайте и до скоро.